Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, с днешният мод ще имаме опциите да правим много интересни неща. Като бягство от полиция, кражба на коли, бомбрън. Предполагам ще са нещо от сорта на 10-на чекпоинта. Не знам. Дрифтове, оцеляване, дербита, класически състезания и така нататък. Наистина адски много неща и нямам идея дали ще успя да ви покажа всички. Както и да е, ако искате още GTA 5 мод ревюта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. За всички, които чакат стримовете, имам една добра новина. Моите стримове започват във вторник 16:00, като си продължаваме по 8 часа на ден. Освен това имам една малка изненада, която ще ви кажа по-натам и съм сигурен, че ти ви хареса. Другото, което е, днес ще участвам в благотворителен стрим, където ще цъкаме GTA 5 с турбо и ще си направим класическият турбосклад от едно време, състезания, LTS-и и така нататък. Ако желаете да ме подкрепите и да гледате стрима, линк към страницата, където ще бъда наживо, ще откриете най-горе в описанието. А сега, накъде се запътих, аз не знам. Еми така, като гледам, първото нещо, което ми се е паднало, е да бягам от полиция. А с моята ли кола ще бягам? Сега ще разберем. То започва от полицията, ясно. Чакайте да не се окаже, че аз трябва да гоня някой. Сега ще разберем. Ало не, аз ще бягам. 8 минути е! Въй! Това ще бъде трудно. Майко мила. Може би едно по-добро бягане от полицията, колкото това класическо в GTA, което е. Що наистина е много броукан. Въпреки че и това, тук като гледам, няма да представлява никаква трудност за мен. И успях да се измъкна за 15 секунди. Мисля, че ако ме подгонят повече полицейски коли, ще бъде по-интересно, така че нека се върнем и да направим едно ново. И ще ги почакаме да се покачат малко звездите, че бях на една звезда. О, какво стана бе? Пах ти бордюра. Много бих искал след това да пробвам бомбръна. Здравейте, полицай, отново. Спокойно. Сега съм с друга кола. Така. Имам ли оръжия? Имам. Бе, малко ще ги позапукам. То пък не ми дава. Да му се не види. Така, о, блъскат ме. Лоши полицай. Чакаме да станат повече от една звезда. Рей! Баунтито все още ми е 0. Мале, преди за това време се бях измъкнал вече. Ще има ли две звезди? Предполагам на първата минута ще станат. Хайде, полицай, да ви видим дали може да скачате. Скочим лекичко. То пък твърде леко стана. Чакайте, че ще им избягам отново. Ще ги почакам малко. Хайде, приятели мои. А, така. Здравейте отново. Две звезди, да. На първата минута стават две звезди. Красота. Хайде, давам ви шанс. Въпреки че на 5 вече няма да бъде никак лесно, като дойдат и хеликоптерите сега на третата. Надявам се обаче и те да не стрелят, тъй като и аз не мога. Даже и среден пръст не мога да ми покажа. Да, имам от... Ач, почеха да стрелят! Вашата семка! Имам някаква подмисия, която е да убивам полицай. Обаче това как ще стане, като аз не мога да си ползвам оръжията. Така, 3 звезди. Айде, сега ще стане по-трудно. Баунтито все още ми е 0. Видях, той готова, ненормални, какво стана? Аха! Ето вече мога да убивам полицай. Има такива, които се спамват на земята. И реално с тях би трябвало баунтито да ми се покачи. Бахт! Той обаче къде се е скрил нашия?
така. Не умря! Или умря? Вземи го, зачете пък не знам. What? Цивилна кола! 4 звезди, почвам да се плюя на петите. Готово. Време вече малко да се пораздвижим. Че... ще стане опасно. Така. Тука... ох, от горната страна беше онзи джъмп. Въпреки че и на 4, така като дирам, няма да бъде кой знае колко трудно. Сега ще разберем. Мене най-ми лесно да вляза в канала и там вече никакъв шанс да ме намерят. Ама и по релсите ще свърши работа. Опаля. Идеме към Crow Street. Ач! Това беше много лошо. Това маняк ми скара къла. Трябва да вляза някъде под мост или нещо, че това хеликоптер не е много добре за колата ни. Спукаха ли ни гума? Стане наистина много трудно. Така. Изобщо не очаквах да има толкова много спалнати коли там. Добре, 5 звезди. 5 гадни звездички. О, не. Тук е мазало от куки. Видяха откъде? Нямам никаква представа. Ужас! Хеликоптера! 2 са даже вече. Ще повисим малко в канала. Така. Ще продължим до пристанището и там ще се прикрием. Тук някъде имаше една пряка. Ако помните от един обир на банка от трети сезон. Тук. Отново куки. Добре да е. Ако бях влязал малко по-бързо ето насам, може би да не ме видят. Ама те ме чакат. Леле, разбих се. Малко. Добре, те няма да ме хванат така. Обаче не съм ли в тунел нещо? Няма да мога да се измъкна от хеликоптерите, те са ми основния проблем. Та му се не види. Направихме си един бъстет. Който бъстет от по-трудните обаче. А всъщност това си имам 8 минути бе. Мога да се избягам и за времето. Довиждане. Опаля. Влязох в метрото. Е, тук вече някак да ме намерят. Здравейте, пътници! Много, много лошо. Добре, купаме наобратно. Искам да се оцеля за времето, а не за бягство. Но това май няма да се случи. И мисля, че вече ако ми се измъкне един път за време, би трябвало баунтито да стане повече. Не знам, сега ще видим. Приятели, приятели, тук съм! А, те вече са извадили гадните джипове. Играта ми малко на нищо не прилича. Къде е целият трафик от играта, бе? В принцип тук има много NPC-та. А в момента сме само аз с полицията и няма какво да им пречи. Хей! Не знам как до сега не ми спуках гума, наистина. Една минута оставащо време. Да,
влизаме с дрифт. Опа, обръщаме посоката. Чайте да не вляза в някоя глуха уличка. Както монстърът обича да прави на криеницата и става GG. О, не, това го обърках. Беше следващата пряка. Малелей, 40 секунди. Добре се справяме за момента. А знаете ли какво си мисля? Това цялото нещо, този мод, мога да го разгледам на няколко пъти. Тъй като виждате колко време стана това. Майко, тая полицейска кола, какво се опита да направи? 15 секунди. Да минем през сервизът на Игор, Auto Exotic. Здравейте, здравейте. Той даже е отворен винаги. 24-7. 5, 4, 3, 2, 1. GG. Ние просто го минахме като обжектив. Сега вече мисля, че е време да се измъкнем обаче. Мисля, че знаете за какво е време. Значи, ако не сте на мисия, защото на мисте обикновено звездите, които ви гонят са не това, което показва. За тук ще ни трябва канала или нещо подобно. Вау, аз едвам скочих. Кацаме! Не. Това изглеждаше на косъм. Всъщност е доста далеч обаче. Така, стъпе от теми, да. Сега да се върнем и да влезем в метрото. Я се слази чак тук. Къде беше? Ето насам. И сме ние. Улицата вече, дори да спра, много ме съмнява дори до тук да влязе. Тази зона на тях им е като тъмна Индия. Броени секунди остават. Айде, раз. И две, едно, GG. Браво. Total Bounty 0. А Bounty как работи, никой не знае. Така, следващото нещо, което искам да пробвам е Bomb Runner. Знам как това не го оцелих. Окей. Така. О, не. Чух полиция. Това не ми харесва. Трябва да мина през всички чекпоинти. Като държа над определената скорост. Добре, това не мисля, че ще представлява някаква трудност. Все пак да видим. Картата не иска да ми се оголеми. Това май са го направили нарочно. В момента си нямам никаква представа къде се намира този чекпоинт. Като те гони полиция, на тях им е по-лесно, а на теб по-трудно. А сега отново по-трудно да ти е, като има трафик. То не е малко. Добре, чекпоинтът е някъде в плажа. Да. Колко ли чекпоинта са? Дали ще успея да го изпълня? И да разберем. Така. То се покачва минималната скорост. Това вече ме притеснява. Че ако крайните чекпоинти са в някакви глухи улички. Абе. Я чакайте да си гледам карането, защото... Аз в момента си гледам горе бомбата. Толкова пъти се ударих, че направо ми е лошо. Добре. По-добре наистина да се замълча да си гледам пътя. Така. Чекпоинтът е тук на моста. Моля, майко, колко трафик. Сега бомбата отново ще се покачи.
Пуснах, моля! Моля, ле, те са го направили да мина буквално през това нещо. А, аз мога да си карам и бавно, ясно. Не чак толкова трудно. Дали? What? А, то плюс еди колко си километра ми показва, ясно. Да, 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 разбрах, разбрах как стоят нещата. Реално в момента се вижда с около 180 нещо такова. Да, някъде от тук ще се прехвърля. Готово. Предполагам ще са нещо от сорта на 10-тина чекпоинта. Не знам. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, това ако ме беше ударило. Ще карам главно по по-големите улици. Да не ми се налага да бия много спирачки, обаче... То не знам на къде да карам, реално ми е малко трудно. Оп, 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 дръж. Така, виждам вече чекпоинта къде е. Правилна посока съм. Трябва да намалим и после налаво. Оле, то пък и стана тъмно. Тогава отново ще се покачи. Леле. Лекото биене на спирачка, гледайте вече какво прави. За разлика от преди. Преди може ги бавно да си карам. Имам чувство, че няма да успея да се справя. Среди гадния трафик, очите ми трябва да бъдат на штрек. Има някои тъмни коли, които в момента трудно се виждат. Така, посока магистралата. Пре под болницата. Газ, чекпоинтите стават все по-големи обаче. Сега ако не извън града, много лошо. Трябва да видя къде ще обърна и как ще обърна по-точно. Че минималната скорост вече е около средната скорост на колата ми. Може би ето от тук ще се опитам да се прекача. Да направя обратен. Обаче този обратен с каква скорост мога да го направя? Добре, добре. Ще успея да се справя. Определено има значение и колата, с която ще ме пусне. Че ако беше някоя, която не може да завива толкова, ще да бъде сериозен проблем. Сега сме някъде към пристанището, доколкото виждам. Или Grove Street. Не знам. Минаваме през Mirror Park и продължаваме надолу към индустриалната зона. Трябва да се отклоня обаче. Добре, виждам го къде е, на индустриалната зона. Ето тук, тази пряка. Здравей, приятелю мой. Продължавам директно напред в посока полиция. Ау, чекпоинтът е точно над мен. Предпочитам да не рискувам и ще направя един обратен завой ето насам. Сега. Айго. Колко време имам, когато падна под определената скорост? Нямам никаква представа и не си спомням да съм чел. Или да е писал някъде. Така. Продължаваме смело напред. 10 км се покачва. Абе, вие нали знаете, че скоро... Няма да успея да го направя. Ако продължава така да се покачва и ако това не е финалното. Поне аз така си мисля. И до края трябва да го запълним. Нямам никаква представа. Все още съм с
100 км отгоре, така че може и да се наложи до края да го напълня. И най-вероятно точно това ще бъде. Ай, колко е дълго обаче. Добри мисли са добавили. Още два чекпоинта най-вероятно ми остават. Според това колко се запълва на чекпоинт. Отново същият този тук на магистралата. Интересно ми дали са на случайен принцип. Или са направени предварително. О, не. Отново трябва да прави обратен и най-вероятно това ще бъде последният чекпоинт. Така. Мисля да направя абсолютно същият завой или всъщност на другата страна този път нямам никаква представа. Сега ще преценим. Това не беше честно. 9 чекпоинта съм взел. 9 смачкани чекпоинта. Накрая колата ми за съвсем мъничко се взриви. Защото не знаех колко време имам. Нищо, това беше добро все пак. Най-вероятно беше и последният чекпоинт. Та, до тук ще приключваме с днешният епизод. Ако желаете да разгледаме и останалите неща, които модът включва, може да направим втора част. Но трябва да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И ако желаете да направя ревю на определен мод, може да го напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.